Сряда на 17 юни. И днес километрични опашки по границата с Гърция на кулата колоната достигна 10 км. Причината – южната ни съседка е въвела по-строг контрол и всички българи се проверяват. От българска страна на пункта кулата Промахон се работи на пълен капацитет. По петима служители на вход и на изход обработват пътникопотока. От гръцка страна обаче служителите са едва трима, това значително намалява пропускателната способност на пункта. От българските власти поясниха, че са влезли в контакт с гръцките си колеги. В момента се водят преговори за облегчаване на режима, за да стане преминаването на пункта по-бързо. По тази причина от гранична полиция препоръчват използването на останалите пунктове на българо-гръцката граница. Това са Илинден, Маказа, Капитан Петко Войвода и Вайловград. Опашки има и на границата с Румъния на пункта Дунав мост. И днес в цялата страна остава в сила предупреждение за условия за обилни валежи, гръмотевични бури и градушки. Вчера пороите и лошото време нанесоха сериозни поражения на много места. Варненското село Неофитрилски също пострада от пороите. Двуметрова приливна вълна разруши асфалта, потопи дворове и приземни етажи. Няма пострадали хора, но щетите са сериозни. Десетки сигнали за отводняване и почистване са получени в община Свищов. Воден апокалипсис имаше и в Раковски, където много улици останаха под вода. Поражения бяха нанесени и по реколтата. Най-малко 30 къщи бяха наводнени и в Софийското село Казичене. Силна буря се изви в Карловско, където улиците в ниската част на града се превърнаха в реки. Пороен дъжд наводни и голяма част от Червен бряг. Пореден антирекорд и нови огнища на коронавирус у нас. Заразени за денонощието отново прехвърлиха 100 души, а в Шуменско фелчер зарази десетки хора, вследствие на което пламнаха няколко села. Голяма и броя на починалите в последните часове – петима души. Сред тях и 41-годишния мъж, който е бил на къмпинг Градина. Цялата информация за разпространението на заразата обобщава сега на живо Никол Кючукова. Никол, слушаме те. Здравейте! Мъжът почивал на къмпинг Градина, не е имал придружаващи заболявания и редовно е тренирал. 41-годишният турист от София е пристигнал на морето в началото на месец юни. Още преди това той не се чувствал добре и решил да се лекува на чист въздух. Но тъй като състоянието му се влошило, той е настанен в болница, където днес е починал. А в новото огнище на COVID-19 в Шуменско, медицинско лице вероятно е заразил свои пациенти в няколко села. До момента са установени 35 контактни лица на фелчера. За съжаление, от тях има и много деца. Тествани са над 200 души в община Каолиново и се предполага, че техният брой може да нарасне. Общо през вчерашния ден случаите за COVID-19 в страната са общо 112. Повече вижте в следващия репортаж. Нов антирекорд. 112 са новите потвърдени случаи на коронавирус у нас през изминалото денонощие. 13 от тези случаи са в Кюстендил. Това наложи и затварянето на ромския квартал Исток в града. Да се ограничи движението на жителите от квартала за ограничен период от време, т.е. в денонощието от 10 часа до 22 часа вечерта, за период от, периода от 17 до 30, т.е. в 14-дневен срок. Според непотвърдена информация, нулевите пациенти са двама жители на квартала, завърнали се от Англия. Междувременно, положителни проби за COVID-19 дадоха и две учителки в детска градина в Перник. Жените са на 36 и на 62 години и към момента нямат симптоми. Бяха събрани информирано съгласие от страна на родителите. Децата, в която работи учителката, дойдоха и взеха и на децата PCR. Тестове направиха, така че резултатите утре вероятно ще бъдат готови и на децата. Общината в Благоевград отново заработи, след като вчера беше затворена за дезинфекция и вземане на проби от служителите й. Това се наложи след като главният архитект Васил Тинчев даде положителна проба за COVID-19. Нямаме заразен, освен главния архитект в общината. Общината започва да работи нормално от 8:30 с граждани, всички служители са на работа. Треньорът на младежкия национален отбор по футбол Александър Димитров също се оказа с COVID-19. Така общият брой на заразените у нас достигна 3453. Излекуваните за последното денонощие са 33-ма и общият им брой стана 1817.
Междувременно затвориха сградата на Националния осигурителен институт заради заразен с коронавирус. При мен в момента е Георги Терзийски от прес-центъра на НОИ. Здравейте! Здравейте! Кажете ни сега, каква е ситуацията? Всъщност сградата ще бъде затворена в 15 часа, след което последва пълна дезинфекция на сградата. Причината е именно появата на положителна проба на наша служителка. Тя работи в контактния център и всъщност спазваме указанията на РЗИ в такива случаи, а и протокола, който е въведен в нея още при първите нейни оплаквания вчера. Тя обявила, че тестът за коронавирус е положителен, след който последваха всички тези мерки, за които става дума днес. Приемните работят до 15 часа. Последва пълна дезинфекция на сградата, ще последва след 15 часа. Другото, което е направено веднага, са контактните лица на служителката да бъдат тествани също за коронавирус и очакваме техните резултати, от който според тях и каквито също последват и други мерки. Да се надяваме, че няма да има други позитивни резултати. Благодаря ви много. Опасност за гражданите няма, тъй като служителят е обслужвал по телефона. Колеги, това е от тук, обратно към студиото. Никол Кючукова за разпространението на коронавируса у нас. Сега към икономическите мерки за справяне с COVID-19. Минималната работна заплата ще се определя по сектори от следващата година. Това договориха правителството, синдикатите и работодателите, които подписаха историческо, по думите им, тристранно споразумение. Какво предвижда то, ще ни каже Ани Ангелова. Добър ден от сградата на Министерския съвет. Историческо споразумение, което не е постигано до този момент. Така синдикати, работодатели и правителството определиха подписаното от тази сутрин тристранно споразумение, което освен, че ще дава икономически растеж на страната ни, ще се справи и с COVID-кризата. Като най-дългосрочна перспектива е определено електроенергийната стратегия на страната до 2050 година, както и влизането в ERM-2 и Шенген. А най-ключовото, както и ти каза, е определението на минимални работни заплати в над 85 икономически сектора в страната. Какви компромиси обаче бяха направени, за да се постигнат тези споразумения? Вижте. Това не е нещо, което ние трябва да чакаме следващите 10 години. Тук са приоритетите на абсолютно всичко, което трябва да се случи в следващите 6 месеца в рамките на мандата на това правителство. Изпълнението на тези мерки всъщност ще предоставят на конкурентни цени за българската индустрия електроенергия и ще предоставят на добри цени електроенергия за българския бит. Предвидено е плавен преход при либерализацията на пазара на дребно на електроенергия, период от 3 до 5 години. До 10-на дена ще свикаме Национален икономически съвет, защото ние трябва да подготвим работни групи, които по всяка една точка да започнат работа. Както чухте и от нашите партньори, имаме между 6 и 8 месеца. Защо? Тук има краткосрочни, средносрочни, дългосрочни цели. Да започне договаряне на минимални работни заплати по икономически дейности, като бипартитните преговори да започнат още през тази година с оглед прилагането им през 2021 година. Заедно с това и когато стане това, да се предложи отмяна на минималните осигурителни доходи за 2021 година. На днешното заседание на кабинета премиерът Бойко Борисов изпълни няколко свои обещания, като в тази линия правителството отпусна около 18 милиона лева, а част от тях за ключови инфраструктурен проект от Ботевград към Северозапада. Освен това, министър-председателят отново подаде ръка и на Рилската света обител, като отпусна над 1 милион и 600 хиляди лева за манастира. А също така беше изпълнено едно обещание и към софиянци, като всички метростанции по линия 1 и 2 ще бъдат обезопасени. Вижте как. Министерският съвет отпусна над 1 милион и 600 хиляди лева за изграждане на пречиствателна станция към Рилския манастир. До дни ще започне и работата по укрепването на свлачището в района. За Българската православна църква, Българска патриаршия, за изграждане на локално пречиствателно съоръжение за отпадни води за нуждите на Рилската света обител.
така наречената пречиствателна станция, заради която не може да си задях 16. Други над 1 300 000 ще отидат за модернизация на участък от главен път Е-79 от Ботевград към Видин. Подробният устройствен план за обекта е одобрен. С вляло за сило решение, средствата за отчуждаване на имотите са 1 335 250, които ще се осигурят от бюджета на Агенция Пътна инфраструктура. Кабинетът отпусна и допълнителни 15 милиона лева за столичното метро. С това общата сума, отпусната за трите ключови проекта, възлиза на близо 18 милиона лева. И отново се обръщаме с фокус върху най-важните събития от сградата на Министерски съвет. Днес е именно подписаното тристранно споразумение. До 10 дни ще бъде свикан Национален икономически съвет, който ще се заеме с най-краткосрочните мерки, както беше очертано днес, в рамките на следващите 6 месеца или до края на правителството Борисов 3. Голяма част от мерките трябва да бъдат изпълнени. Колеги, обратно към студиото. Ани Ангелова с новините от заседанието на министрите днес. Държавната комисия по хазарта с нов статут, агенция, чийто ръководител ще се назначава от правителството. Това предвижда законопроект на ГЕРБ за промени в закона за хазарта, който мина на първо четене в пленарната зала. Другото предложение на управляващите е българският спортен тотализатор да може да организира и онлайн игри в казино. Всичко по темата от парламента, сега от Запрян Запрянов. Здравей! Добър ден! Промените в закона за хазарта в синтезиран вид звучат последния начин. Държавната комисия по хазарта ще бъде преобразувана в агенция, а нейният председател ще бъде избран в срок от 10 дни, когато окончателните промени влязат в сила. Този председател единствен ще има правото да издава или да отнема лицензии за осъществяването на хазартна дейност, а самата агенция ще бъде под шапката на Министерския съвет. В същото време спортният тотализатор, който остава единствен властелин на пазара на хазартните игри, ще има право да осъществява и онлайн игри в казината. А предложението, алтернативното предложение на Валери Симеонов, беше отхвърлено. Повече вижте в репортажа. В законопроекта на ГЕРБ се предвижда преструктурираната Държавна агенция по хазарта да бъде на подчинение на Министерския съвет. Председателят ти ще има правото еднолично да издава и отнема лицензии за хазартна дейност, както и да контролира сектора, а кабинетът ще го назначава. От левицата обаче настояха хазартният регулатор да остане колективен орган. Няма нито една страна членка на Европейския съюз, където има някакъв цар на хазарта, назначаван от който и да било да управлява хазарт. Никъде няма такъв цар на хазарта, какъвто вие предлагате. Това е уникално. Каква наглост в парламента да ни давате примери в абсолютна лъжа на европейската практика. Вместо да отговорят на репликата, управляващите акцентираха върху друга ключова промяна в закона. Българският спортен тотализатор да има право да организира онлайн игри в казината. Една трета от приходите за от български спортен тотализатор отиват в Министерство на спорт за развитие на децата, на млади таланти. А между двете четения ГЕРБ ще направят предложение 10% от средствата за хазарт да отиват и за култура. Не е тайна, всички знаем, че каквото и да говорим, бюджета на културата е много недостатъчен. Депутатите отхвърлиха алтернативния законопроект на Обединените патриоти. Те предлагаха хазартна дейност да се развива само в 5-звездните хотели, националните курорти и пограничните райони. Хазартно пристрастените със средства, които разполагат със средства, могат да пропътуват 30-40 минути, 1 час до най-близкия пункт и 5 лева за деня, 3 лева ги дава, примерно, за да завърти на ротативката. Но ние ограничаваме точно това, за което и вие говорихте като статистика, зависимостта, нарастващата зависимост на крайно бедните социални слоеве от населението. България е на първо място в момента в света по брой на игрални зали и казина на глава от населението. 878 игрални зали, 27 казина. Запишете го. Странджа Сакар е най-обезлюдения район в Европа. 8 души на квадратен метър. По-малко, отколкото в Исландия, Норвегия, Швеция и въобще едни заледени райони. Може би като идея ви давам да се построи един град там, където да се играе хазарт. С промените ще бъде създаден регистър на хазартно зависимите. Всеки, вписан в него, ще има ограничен достъп до казина и игрални зали в цялата страна.
В началото на днешния пленарен ден БСП поиска екоминистърът Емил Димитров да бъде изслушан от депутатите във връзка с казуса Алепу. Искането беше аргументирано от председателя на БСП Корнелия Нинова, а само няколко часа по-късно Емил Димитров се яви пред народните представители. По неговите думи, решението за строежа на Алепу Вилич в момента е изцяло в ръцете на съда. Чуйте повече от самия Емил Димитров. Не искам да се водят мои думи от контекста, първата и последната, и да се правят някакви заключения. Това, което видях по телевизията, не ми прилича на укрепително съоръжение. Прилича ми на хотел. Може би ще е хотел. И това, което допълних. Считам, че не е моя работа да коментирам всичко свързано с там, защото се тръгна до детайли. На проектанта, коя била жена му, на охраната, каква била балдъза му. В края на пленарния ден на дневен ред се появи още една тема. Годна ли е за консумация или не водата в Хасково? Тази тема се превърна в поредна разделителна линия между БСП и ГЕРБ, а управляващите заявиха, че ще поискат от главния прокурор да разследва Корнелия Нинова за разпространяването на фалшива информация. И още една новина от последните минути в своя Facebook профил. Цветан Цветанов е написал, че вече не е част от политическа партия ГЕРБ. Това са новините от парламента. Запрянов обобщава работата на депутатите днес. Софийската градска прокуратура се е самосезирала и е започнала проверка във връзка с разпространения в медиите запис, в който се предполага, че се чува гласа на премиера Бойко Борисов. Това стана ясно от думите на главния прокурор Иван Гешев при посещението му в Пловдив. Проверката ще бъде в две направления и трябва да се установи дали става въпрос за използване на незаконни СРС-та или за монтаж на запис. Преценката какви действия ще се извършват, ще каже прокурор от Софийска градска прокуратура. Превърнахме записването с телефони в някакъв национален спорт и с това, което правим, ако въобще приемем, че е коректен този запис или който и да е запис, последните 20 години генерираме само едни скандали, с които даваме лош, казвам, изключително лош сигнал към нашите европейски партньори, не толкова, а към българските граждани. Обвинител номер 1 коментира и заплахите срещу себе си. Преди дни в медийното пространство се появи информация, че главният прокурор е получил своя снимка с дупка от куршуми, а заплахите срещу него не стихвали от 4 месеца. Много наясно съм с какво искам, какви са целите ми, какви ще са последствията, не само за мен, а и за цялата прокуратура, атаките, които ще бъдат подложени колеги прокурори и цялата прокуратура. Така че, който го е страх от вълци, не ходи в гората. Пак ви казах, никой не ме е карал да ставам главен прокурор. Главният прокурор коментира и поредните изяви на обвиняемия Васил Бошков в социалните мрежи, в които е засегнат и самият Гешев. Аз нямам спомен, мисля, че го казах веднъж, доктор Жеро Желев или господин Дертиев да са почнали от магурата, но и това е негово твърдение. Иван Гешев за пореден път заяви, че Бошков бил просто обвиняем, който се укрива от властите, и допълни, че прокуратурата все пак ще провери всички негови сигнали. Темите в развитие следете и на нашия сайт канал3.bg. Екипът ни ви желая хубава сряда!